някои от нещата и от стоките са по-евтини, отколкото в България. Това може да направи 20-30% от печалбата ви в края на бригадата. Гледай само това да не се събреше, че I mean your legs are way better than ours. Some deadlift. How much is your PR? $5 за 4 литра периоден препарат. Има между другото прегнаси тест. Това не бих си доверил принципно. Има ли смисъл да продължавам? Да, в България е много по-скъпо. В момента сме в даунтаун Минеаполис, в момента е 12:20. Да, малко се успяхме, закъсняваме с плана, но днеска ще ви покажем как ние си запазихме формите в САД. И това ще направим една тренировка и ще споделим тренировъчния сплит и реално какво сме яли и как сме тренирали по време на нечовешките работни часове, които имахме това лято. Ще ви покажем един магазин, верига магазини, в които ние пазарувахме цялото лято, миналата година също, по-миналата. Ще ви направим сравнение между тази верига магазини, в която ние пазаруваме и стандартните вериги магазини, за да видите каква е разликата, колко пари всъщност може да спестите и вие. Това може да направи 20-30% от печалбата ви в края на бригадата. Така че аз лично мисля, че бъдете изумени колко е ефтино там. Някои от нещата и от стоките са по-евтини, отколкото в България. Лично аз това лято съм дал по-малко пари, отколкото давам докато съм в България, си живея в България. Голяма част бих казал от нещата даже. Да, така че това определено е геймченджер и трябва да го споделим с вас. Добре, ай. Добре. Брат, не мога да се гледам. I was just curious what you were taping for. We're gonna shot all of our trip. Yeah. Yeah, That's awesome. like a vacation. How about you? Are you from here? No, I'm here for the weekend. When it's better. You're in really good shape, by the way. Thank you. I'm so impressed. Here it's so hard to see someone like you. Yeah. I'm an online personal trainer, so I have to look into it. Yeah. But yeah, thank you. I mean, your legs are way better than ours. Some deadlift. Yeah. How much is your PR? I know my squat and my bench, but that's it. How much is your bench? 190. Oh no, no way. For real? How about the squats? 250. It was nice to talk with you. Nice to meet you. Have a good workout. Thank you. You too. Чай, че изценах, брат, да си направя селфи. Клека и беше 250 паунда. Това са 120 кг. 115 кг, май нещо такова за един път. Окей? В принцип съм свикнал да си гледам ръцете. Чува се дали да се съблекат, ако му направим формчек. Ти гол ли си отдолу? Да. Гледай само това да не се съблече, че... Брат, да имам по-голям процес с моя. Абе, ти какво се сравняваш с нея, бе, брат? Дори жените са по-здрави от нас. Тоест, ако има някоя жена, която е по-яка от тебе, това означава, че е на зоб. Аз не съм съгласен. Според мен е на зоб. Не, Така си мисля. не е вярно. Не го изключвам, но не мога да бъда категоричен. Май все още не го приемат толкова окей, колкото в България. Не, тук нямат доста хора зобът. Тук всичко е много добре прието. И тук доста повече жени зобът, отколкото в България, между другото. Нали, ако говорим за процент трениращи, защото според мен процентът трениращи е по-висок в България, но жени, които тренират, процентът, които зобът е по-висок. Давай, ще свалям тениската. Аз на базик само позирам малко. Да се посмеят малко хората, защото не говорим много шеги. Точно така. Виж ли? Може да си грозен за сметка на това си тъп. Да. Ще се населя, бат. Айде, и аз. Айде, усура за братята. Сега отиваме към магазина, в който ще ви покажем какво реално сме пазарували. В момента сме пред $3. Това е геймченджера на всяка бригада. Тук пазарувахме всички бригади, които сме били до сега. Реално не тук, но в тази верига. Но в абсолютно всеки един магазин, който е от тази верига, има едно и също. Или поне с много малки разлики. Така че сега ще влезем в този и ще ви покажем какво ние сме си пазарували. И ще пазаруваме също. Да, реално ще пазаруваме, после ще ви покажем реално и какво сме яли, за да видите. И колко пари ще излезе. По принцип пазарувахме за 1-2 седмици напред. Пазарувахме много храна. Ще ви включим кадри, които бутаме количките, които са в хотела и как тази храна е стигала за 2 седмици. Те ни бяха излезли нещо от сорта на $300 общо и това после го деляхме. И така, само с тази храна стояхме около между 10 и 14 дни. Ни беше достатъчно. Макс $800 сме давали на месец за храна. И имайте предвид, ние да е много. В смисъл, мисля, че вече сте забелязали. Реално за един нормален човек, аз мисля, че поне Двойно по-малко. двойно по-малко, 100%. Да. И $200 на месец ще те оправят. 300 макс. Добре, тук това е нещо, което на мен ми помогна да се запази много изчистен. Точно тези консерви. Това реално е консерви с зелен боб. И имате предвид, ние сме подбирали храна, която е съвпадала с моите хранителни навици. Сигурен съм, че доста от вас няма да е точно това, но има много други бокуци, които след малко ще ви покажем. Специално за мен, аз съм си имал грах. Даже той в момента е намален на 75 цента. Което е скандално. Царевицата, ево и бола.
$1,25. Да, този беше гаден. В принцип сме си взимали червен. В момента тук няма, но както и да е. За протеин сме си набавили ето тези консерви, $1,25, което е много скандално. В България са по 4,55 лева консервите с рибатон. Взимали сме си консерви пилешко и сме си преценявали. Сме запълни седе, имали сме някаква малка възможност за разнообразие, но писва, в смисъл няма как. Като ние храненето сме си го сгубявали от 2 консерви туна, като в случая пилешката малко по-малко на протеин, така че аз ще взема 3 консерви. Ще взема малко по-скъпо, но все пак ще ви покажа какво ще сгубя накрая. Ето ги ориза. И един ориз ми стигаше за едно хранене, защото вътре има около 100 грама въглехидрат. И ако си добавя примерно един боб, ето го червения боб между другото. Той е много по-хубав. И също ще ви покажа и чииса след малко. Слагахме си кашкавал за мазнини малко. Сосовете. Пепо много използваше кетчуп и също горчица. Като след бих ви дал, разнообразявайте с някакви сосове, защото ако едете едно и също, много време ще ви омръзне. Но пак ние сме били твърде крайни, защото сме искали да си запазим формите. Реално се пак магазин има доста повече разнообразие от това, което ние сме правили. А това тук между другото е стек сос. Никога не съм го пробвал, обаче колегите в ресторанта ми казаха, че е много хубав. Може да го пробвате вие. A1. Той е много известен в щастите. Да, в нашия $1,3 ние сме взимали маслини. В България са по-скъпи. Доколкото помня, едно такова бурканче към 3,94 лева. В случая тук пак е 2,30. Нали всичко е 2,30. И този буркан е малък. По принцип ние си взимахме кенчета като тези от Боба, които ви показахме, пълен с маслини за $1,25. Това са подправките, които използвахме, като... Има ли тази, която ползвахме ние? Да, това беше моето любимо. С нея съм си осолявал всичко. Да, тя е бъхана с сол, има гарлик и пипер. Но за десерт съм си взимал прясно мляко. То аз, понеже сестра съм по-изчистен, взимах това овесено, което има 100 калории за цялото мляко. Ако не сте били в Щатите, калориите не са на стойност 100 грама, е малко по-странно. Така че ще ви отнеме малко повече време да започнете да разбирате какво точно пише. В случая са на един къп. Един къп, който е 240 мл, 25 калории. В случая млякото е 1 литър, така че просто по 4. Или понякога е на поршенс. Тоест, ако тук примерно има 2 порции, отзад пише 8 грама протеин на порция, а вътре има 2 порции. В България не знам много овесно мляко колко е, може би към 5-6 лева. Скъпи са, човек. Имайте преди, че това овесно мляко е много гадно. Да, но те и другите са гадни. В смисъл, и другите тези България, които са за по 5-6-7 лева, аз съм ги пробвал и са хубави, приятели си. Има и баделово, то също е $1,25. Това да, в България са по 8 лева, да. Аз бях много впечатлен от пармезана. В момента няма пармезан, много рядко сме се взимали, понеже вероятно се изкупува веднага, но си представете абсолютно същата опаковка, само че с пармезан за $1,25 и аз съм слагал по половина опаковка на хранене. Ако искате да си набавяте по някакъв начин магазините, трябва да имате някакъв вид кашкавал или яйца. Като тук за жалост няма яйца, така че това може би е най-голям минус на това място. Миналата година в $1,3 имаше яйца. В Уайоминг, на мястото, на което бяхме ние, и тук също специално също няма, така че явно може би не е чак толкова срещу. Не е толкова срещу често срещано. Добре. Също и тия овесени блокчета много сме ги яли, като десерт или с една доза протеин, примерно изяждам 4 барчета и съм готов за тренировка. Това, което аз съм правил е точно правя си една каша с мляко, слагам си барчета. Или закуска, но в случая няма закуски. Много често имаше само от ония хъни кръгчетата, които са много гадни. Реално тези. На мен не ми харесва. Да говори за тези. Това беше моето любимо. Това беше много вкусно. Аз, нали вече сте разбрали от предишното видео, много обичам канела. И на мен бяха много вкусни, слагах си ги в кашата, реално бяха окей. Използвахме фастъчно масло, за да си набавяме растителни мазнини. Това беше единствен източник, който използвахме за растителни мазнини. Това е с мед в него, беше най-вкусното. Обаче ми беше омръзнал по едно време и почнах да купувам такива. Те също са много хубави. Като това бурканче е $1,25. Да, има ли смисъл да продължавам? Да, в България е много по-скъпо. Да, това също на мен ми помагаше доста, но понякога ми пречи, защото пряждах с това. В Щатите хляба има вкус на козунак, много по-различен вкуса. Просто за солени ястия не е окей, но специално за нещо сладко беше много готино. Аз си бях купил мед, фастъчно масло и с тези бънове. Реално до половина ми си скачаше до небето с този десерт. И ядяхме страшно много на нас. Лично аз съм ял по едно кенче всеки ден, може би. Пепо малко по-рядко, понеже него има много въглехидрат. Това е, което си взимах аз. Много е вкус. Вместо на нас аз ядох тези боровинки, 560 грама. В случая те са $3. Тук си има, във всеки $3 си има една специална секция, в която има неща, които са малко по-скъпи. Но това беше $3, което се води около 5 лева за половин килограм за замързени боровинки. Не съм си бил много давно в България, не помня, но там беше нещо от сорта на 5-6-7 лева. То ние сме спортисти, искахме да запазим възможно най-добрата форма, но за хора, на които ни покачаха толкова много как изглеждат и какво ядат, това е страхотен геймченджер. Това борито струва $1,25. 3-4 такива на ден може да се наядеш за целия ден
първата година, когато бях в Щатите. И имах един съпартирант, който беше от Гърция. И с него пазарувахме точно от този магазин. И той на 3-4 политота и още там нещо прекарваше. Той може би е харчил не повече от $10 на ден за храна. Почти със сигурност. Да, реално има много junk food. Първата година тези съм си ги взимал в Щатите. Много лесни за приготвяне. Просто съм го слагал в микроволновата или в моят случай слагах по 3-4, защото бях много гладен. И това е другия гейм ченджер, с който се запазих изчистен. Винаги съм си взимал тези зеленчуци или чисто просто броколи и това много ми помагаше. Консервите с рибата тон, с ориза съм си слагал и по 2 пакета от тези зеленчуци и реално се получаваше огромно хранене, нещо от сорта на килограми нещо. И това не е $3, това е $1,25 за 350 грама зеленчуци. За това ви говорих, сега ще взема един пакет. Това е кашкал, че му забравих българската дума. Това е нещо, което аз слагах в всяко хранене. Това слагах половин пакет и на ден съм ял по един или пакет и половина, може би. Това бяха нещата, които ние сме си взимали да едем, но реално магазина има още какво да предложи, така че сега с оператора просто ще минем и ще ви покажем реално какво може да очаквате, ако идвате да си поздравите от тук. Ето тук всичките глупости. Виж го е. Това изглежда много яко. Изглежда отвратително. $1,25. Спомням си, че като бях малък, много обичах да си купувам такива и бяха около 3 лева. А сега ще ти кажа в България, едно такова е 3,99. Сега не знам дали размера му е същия, но... Да, същия. Добре, това е $1,25. Време за козметика. Това е скандално. Виж, Colgate, някаква за избелване. Това нещо е $1,25. Има между другото прегна си тест. $1,25. $1,25. Сам не бих се доверил, принципно. Добре, забравихме снимаме за храната. Тук има огромни пици за по $4. В големите магазини, когато съм ги гледал, са били по $8, $9, $10, $11 даже. Зависи от пицата. Ето има още пици за по $5, които са малко по-фенси. Тези сладоледи съм си ги взимал, много са яки. Наистина много се заслужават. 12 и са само $5, ако си ги вземете. Той излиза по 45 цента на сладолед, нещо такова, което е скандал. $5 за 4 литра перилен препарат. Да. Мисля, че е оферта. После ще ви покажем в Target колко пари е перилния препарат. Ако ви трябват някакви възглавници, някакви килими, когато се нанасяте, при всеки случай е различен. В Target има доста неща за домашни потребности. Първо минете от тук, за да видите какво има и след това вече се допълнете в Target. Защото тук има доста неща, но все пак няма всичко. Когато се нанесете, ще ви трябват вилици, лъжици, ножове, отварачки. На Митака му беше странно как трябва да се отваря консервите. Реално да, след тези can openери, тук ти има всичко нужно, за да можеш да започнеш да живееш в Щатите, след като се нанесеш и да не изхарчиш почти никакви пари. Като може би последно бихме ви показали кутиите също. Това е най-важното нещо според мен. Тук има страшно много кутии за храна и това, което правихме аз и Любо, доста от дните, беше, че купихме си кутии от тук за храна. Правихме си тези неща за ядене, които сега ви обяснихме и просто сме си слагали в раниците и сме отили на работа. Защото ние сме излизали към 10 часа и сме се прибирали най-рано в 10-11 вечерта. Така че това би било много полезно. В противен случай ще трябва да ядеш когато си на работа, където ще дадеш много повече пари. Така че да, кутиите са супер. Абе, и так, тази дали носи прашки, брат. Реално е много готино, че са добавили Self-Checkout Dollar 3. Има и Apple Pay също, нещо, което може би не знаете и бих ви предупредил. В Walmart няма Apple Pay, абсолютно навсякъде. Аз съм се прецаквал 2-3 пъти, докато се науча. Като за 3 консерви, пилешко, един ориз, кашкавал, който ще ми стигне за 2 хранения, съм платил $6. И на Любо ще му стигне за 2 хранения, на един човек ще му стигне за 4. Примерно на мен ще ми стигне за 4. Като едно хранене най-често ми е било от 2 консерви риба, един ориз, половин кашкавал. Ориз и едно парче кашкавал. Трябва да са един, мой. Значи едно хранене ми излиза около $4-5. Нещо такова. Зависи колко айтема вие ще консумирате, на мен ми излизало повече. Защото понеже съм бил в съвсем лек дефицит и на поддържащи калории, съм имал нуждата да ям повече, като обем. И заради това съм вкарал примерно няколко консерви боб или грах. Трябва да се набавя източници на протеин. После съм си вкарал нещо сладко, като пакети зеленчуци и така нататък, боровинки. То на мен ми излиза около 10, 11, $12. Аз съм сигурен, че никой не може да яде 3 кг храна на ден като мен. Така че по-скоро вие бихте се вмествали в нещо като неговия случай. И за един нормален човек бих казал, че между 10 и $15 биха били напълно достатъчни. След малко ще направим съпоставка с Target, но според мен лично там бихте стигали до бюджет от 40, 50, $60 на ден. И това ако ядете нормално. И това сами може да си направите сметката колко пари ще спастите за 4 месеца.
Нека сега да ви покажем за сравнение стандартен магазин в Щатите. Сега ще ви покажем по принцип откъде пазаруват джейланите. Доста хора отиват в Target или в Walmart, като искаме да направим съпоставка между цените, които видяхте в $3 и тези, които са там. И ще си споделим нашето мнение, защото за мен разликата е огромна. Добре, тук има най-бейсик продуктите, които може да видите в България, само че са в различни упаковки и малко по-модифицирани. Като това, например, овесно мляко, това е прясно мляко, шоколадово прясно мляко, което с повече протеин. Просто самите упаковки са интересни и по-различни. Това мисля, че е едно от най-популярните. Реално в ресторантите, в които сме работили, това е млякото, което се продава. Да. Като то струва не е много скъпо. $4 за колко? 1 лев на литър, което е ефтино. Да. Много ефтино. $1. $1, извинявам се. В Щатите хората са много мързеливи. Реално има страшно много салати, които са готови и са предварително направени, защото тях ги мързи да си ги режат. Това в България също го има, обаче тук е много по-разпространено. Този хляб е 4,30. Ето нещо, което е много по-ефтино, отколкото в България. Един банан е 25 цента. Така че ние сигурно сме си купували много банани. Тук имаме cottage cheese, пише гръцки йогурт. Да, това е скир, да. Аз съм си взимал, да. Тоест на 170 грама има 7 грама протеин. Това не е скир. Добре, е моя грешка. Да, примерно това. На 170 грама има 16 грама протеин. Това вече е по-релевантно. Това нещо реално е 900 грама, но е 5,60. По принцип не е най-доброто решение. Пак казвам, да, ако единичен случай, ако влезеш в Target само за да си купиш 1, 2, 3 скира, е окей, но ти няма да си купиш само това. Просто защото ще се заобиколено от всичко. Тук имаме плъшки шунки, които горе-долу са на българските цени, често казано, ако не обръщаме долар в лев. За същото количество протеин ние сме плащали $1,25, а не 4,50, така че сами може да се направите разлика. Да, като реално тук имаме сурово месо, което изглежда много хубаво. Първо, че доста пари ще трябва да давате за това. Второ, че когато си J1, 80-90% от J1-ите нямат собствена кухня. Аз винаги си налагал да си готвя храната в микроволнова, особено и това спестява и време. Ако искаш да си готвиш, докато работиш по 90 часа на седмица или дори 80-70, ще е много по-трудно. Особено ако искаш и да го съчетаеш с тренировки. Тази опция е супер, просто не е най-подходяща за J1. Да, то не е скъпо. Реално цените са окей за месото. Просто знаете ли колко време ще ви отнема, ако трябва да си готвите, пък и вероятно ще живеете в малко по-тесен апартамент. Ти преди си да готвиш там, то всичко ще мирише на готвене. Това е ужас направо. Ти може да си купиш нещо, да го ставиш в хладилника, сутринта да станеш, да знаеш, че има какво да ядеш, да отвориш хладилника и няма нищо вътре. Разбирате ли? Тук вече навлизаме в темата, че лично за нас е по-добре да пътувате сами, а не с хора, които не познавате или познавате много бегло. Но това вече са теми, които ще обсъдя друг път. Ние имаме обучение за това също в курса, така че ако е интересно. Защо ние мислим, че не трябва да има други българи с вас, приятели с вас и по-скоро за какво внимавате. Може да погледнете нашето обучение и да си запазите час за разговор с нас. $13 преди такси, т.е. $14-15. Взимаш горе-долу такъв размер опаковка, като може да си направите съпоставка с $3, където това нещо струва около $5, нали? Не се лъжа. Да, като цяло всякаква козметика. Ние вече показахме, там има абсолютно всичко. Тук има абсолютно всичко също, само че цените са коренно различни. Защо е толкова ефтино? Няма представа. Не мога да ти обясня защо. Питал съм много американци защо, никой не знае. Конкретно на премите препарати, аз мога да кажа, че сигурно сте по-ниско качество. Защото сега не ми изпира дрехи така, както съм си ги изпирал примерно в България. Трябва да сложа много препарат. И въпреки това съм изваждал мръсни дрехи след това. Въпросът е да не миришат на пот и на гадно. Да, в този магазин реално има и техника, така че има готини неща. Със сигурност ще имате работа тук, поне когато пристигнете да си купите някакви елементарни неща, ако не сте си взели от България. Но в $3 също има много от тези неща, така че по-скоро би ги посъветвал първо отидете оттам и вече ако трябва да допълвате с някакви неща, отидете в Walmart или в Target. Брат, продават iPhone, това не го бях виждал. Това е 16-ките. На България никъде не може да намериш. Да, бе, човек. Да, бе, човек. Какво е това? Мето нещо ли? VR. Аз когато бях малък, брат, се кефихме на PlayStation 2 и бях ебати газар, като имах PlayStation 2 в нас. И реално той беше чипиран и си бях изтеглил всички игри, които са... VR. Аз нищо не знам за VR. Какво мога да кажа за VR? Нищо не мога да кажа. Не си доразказах историята. Това е много яко, човек. Аз съм от уния хора, между другото, които никога не са цъкали да бозят пред компютъра, никога не са имали PlayStation. Само PSP Portable имах и пак съм играл много умерено, като съм бил малък. Аз съм скипнал тази част от детството си. Не, аз съм цъкал. FIFA 18. Страшно много часове пред PlayStation. В един момент осъзнах, че може би не е най-доброто решение и просто си продавах PlayStation. Това е бати газарията. Тия са много скъпи, човек. Колко?
500 лева ли беше и повече? Не, повече. Ама те са най-точни, нали? Човек, това е страшно. Това е да видиш кой ти става, човек. Абе. Това е да видиш кой ти става. Това не ми става. Не влиза. За мен психологическия проблем не е толкова разликата в цените, колкото че ти ако дойдеш в този магазин имаш огромно разнообразие от храни. Като в $3 ти можеш да си научиш няколко неща, които взимаш, просто влизаш и си ги взимаш. Като тук, като има такова разнообразие, ти един ден си кажеш, това е много готино, искам да пробвам това, това също е много яко, динята е много яка, много ми седи дина, съм ял отдавна, искам и това и онова. И реално е много по-трудно ти да се вместиш в бюджета си, когато всичко е пред окото ти. Много по-лесно е просто да си го вземеш, защото ти се яде. Когато в $3 ти каквото и да направиш, след като всичко е $25 и няма как да се надвишиш бюджета, каквото и да направиш. Като примерно това, мисля, че... не му знам цената, мисля, че е около $5-6, после ще видим на касата. И само за няколко парчета един ти си дал 10 лева. Другото, което е... Гладен съм, брат. Да. И то не е чак толкова много това, между другото. Това реално за нас е примерно едно хранене. В смисъл, наистина се ядем като хората. Не, това няма да ми стигне. Добре, той взе малко повече наистина, но ако махнеш един сандвич... Не, това е много малко храна. Добре, говоря за нормален... За нормален човек едно суши и един сандвич е много малко. И на нас. Няма изям 1 кило на нас, ще го споделя с вас, момчета. Говорим да се наеде един човек. Да, това ще е предостатъчно. Това цялото за един човек е предостатъчно, да. Заради това лично ми посъветвахме да си купувате за седмицата, за да може да ви се налага възможно най-малко да стъпвате до магазина. Точно за това говорех. Влизаш и има разнообразие от всичко. Виждам и кек, ще искам да си ги взема. И цялото ще си ги взема. Аз затова не обикалям много като идвам тук. Минавам през сушито, минавам през сандвичите, ананаси и това е всеки път. Защото иначе няма да се размина с под $50 сигурност. Тия Red Bull, примерно, има ли ги в България? Това не съм го виждал в България, със сигурност няма. Има много праймове навсякъде, като аз не съм ги пробвал. Чак даже за първ път виждам, че има в кен. По принцип са в бутилки. Тези ги пият страшно много. Искам да ви покажа, един прайм струва $2. Това е седно в България един прайм да струва 2 лева, не 10. Лично този цвят много ми хареса на мен, аз винаги ги избирам по цвят. Който цвят ми хареса най-много, него си взимам. Доктор Пепър, това е много яко. Това е много яко. Не, нещо като чери колки. Да, нещо такова. Ама е по-хубаво, много по-хубаво чери колки. 10. Да. Заради това се запазих изчистен, между другото. За тези неща, 38,87. Так, да ти взема ли едно яйце, братле? Нека сега аз да ви покажа какво си взех. Имам някакъв малък сандвич, някакъв суши, някаква паста. Имате преди, че съм много гладен. Като това нещо, плюс Red Bull, който съм го маркирал, тотал е $42. Тоест сега ще се наям, хубаво ще се наям за $42, което от хранителен магазин звучи нелепо, според мен. Вече ви показахме бележките, които ние сме имали за пазари, с които сме преживявали по 10 дни, 2 седмици, но сме давали по $100-150 на човек, докато сега за двама ни давахме $80. Преди това е само едно хранене. Абе, що не захлебили? Това как ще го ям с клешки, бе, човек? Само преди това, едно ревю. Това хранене ми е излязло $39, което в левове е около 65 лева. За тази година аз съм платил 10 лева. Тези плодове съм платил пак 10 лева. Да, там има и такива, които можеш да си вземеш свежи, там са по-евтини, така е. Но в случая, ако не ти се занимава и бързаш, много лесно просто да си кажеш, окей, аз ще взема това. Но нали отново като видиш нещо такова, което изглежда фенси, готино и сладко, ти просто ще отидеш и си го вземеш. Особено когато вече батериите са ти паднали и си емоционално изтощен, например. $3 това няма да станеш, ти нямаш този избор. Дори да си купиш нещо сладко, то ще е $25 и няма да си нанесеш такъв финансов демидж. Би ги казал и да не бъдете глезени. Имайте предвид, онази храна там е малко по-ниско качество, да, няма разнообразие, което би ти се искало. Но в крайна сметка ядеш пълноценна храна, не ядеш от земята. Да, понякога си иска малко повече воля, на мен ми се искало да разнообразявам. Не, че не съм го правил, но това са били изключения и съм си гонил целта. Знал съм защо го правя и съм издържал. Ето, сега мога да се насладя на нещо такова и ще ми е много по-вкусно, защото не съм ял от няколко месеца нещо подобно. Добре, това е, сега съм говорил. Вкусно е, но е страшно безсолно. Няма почти никакъв сол. All night, come on dance with me, I'm levitating you. Moonlight, you're my sunlight, come on dance with me. За тия пари става. Хубаво е. Добре, 2 пъти правим ревю на тези кексчета и 2 пъти
имахме проблеми с техниката. Това ще се жертвам да изям още едно само заради вас, да ви кажа колко са хубави. Пробвам го. Всеки път е все толкова яко. Този бял крем отвътре е много готин, самото кекче е супер мек. Така че да, пазете се от такива неща. Бягайте от таргет. Лично на мен това ми е най-голямата слабост. Дай, двамата много обичаме суши. Примерно за нас, това е храна, която няма как да не си вземеш, ако я видиш някъде в магазин. При вас може да е нещо друго, нали? Но при нас това е суши. И просто няма как, ако влизаме всеки път в таргет, в който пазаруваме, и да не си вземем всеки път, то е 15-20 долара. Няма как просто. Отиваме на дискотека, нямам нито мокри кърпи, нито гъбичка за обувки. Това, което измислих е просто един мокър черен чорап. И това ви го давам като лайфхак. Може да го използвате и вие. Искате ли да ви дам още един лайфхак? Са много хора ще кажат, че това е пълна глупост, ама аз съм стигнал да извода, че работи и съм го чул даже от момичета. Чакай. Реално като бягах в пубертета имах страшно много пъпки по лицето и съм пробвал всичко, ама всичко съм пробвал буквално. И абсолютно нищо не работеше, нищо не ми махаше пъпките по лицето. И забелязах, че като се бръсна и долната част на лицето ми се успокояваше, пъпките се маха. И си към баш, ще не почна да се мажа цялото лице и почнах да си мажа цялото лице. Виждах как лека по лека пъпките започнаха да изчезват по лицето ми. И до ден днешен този лайфхак го използвам и ми се случва да си говоря с момичета, които ми казват, ти знаеш, че между другото пяната за бръсне много помага за успокоява лицето и маха пъпките. Аз викам, да бе човек, знам, аз го използвам това нещо. Да, за тези вас, които не знаят, особено ако сте в пубертета, намажете си лицето с гел за бръсане, ако мога да на жилет или нивеи, те са хубави. Изчакайте 2 минути, измийте си лицето и ще видите, че има разлика. И също и хидратира кожата, това съм забелязал. Ус! Добре, вече е 9 часа. Не успяхме да стигнем до суши ресторанта, така че ще отидем утре. Но по-важно е да направим обзор на целия ден днеска. Лично за мен това беше едно от най-важните видеа, които аз ще ви предавам. За много от вас тези неща ще се струват много преувеличени и може би такива, които нямат чак такова значение за крайния резултат. Като човек, който дава съвети на вас, вие как да имате по-успешна бригада и да направите нещо подобно на моето, не искам да излиза, че все едно аз никога не съм допускал грешки, аз съм знал всичко какво направя от самото начало. Като точно това е идеята на целия канал и на цялото нещо, което правим с American Dream, защото на мен нямаше кой да ми каже. И специално това с магазините, миналата година, когато бях на втората си бригада, имах един личен момент, в който аз самия много си бях повярвал, че няма какво да ме гътне, че понеже съм аз и вече съм успял един път, то това ще продължи. Аз едно мога да си позволя да се отпусна за един перманентен период. Не говорим за 2 седмици, както сега сме решили аз и Любен да си позволим. И тогава точно в тези магазини, в Walmart и Target, както и някои други вериги, които не са толкова разпространени, си спомням как съм оставал по 100 долара на ден за храна. Аз тогава бях с бившата си приятелка и реално не съм поздравил само за себе си. Но просто помня как това, че оставих да се пусна по течението, тогава това ми попречи. И реално, въпреки че за цялата бригада имах приход от около 70 000 лева, в крайна сметка в България се прибрах с 20. И дори това не е толкова голям проблем, който имах тогава. Проблемът беше, че аз лично много добре усещах, че съм се провалил и аз съм си виновен. Ако трябва да съм искрен, не мога да опиша едно по-голямо вътрешно разочарование, което съм изпитвал, защото знаех, че аз съм сбъркал и съм направил много грешки. А не защото някакси късметът ми е обърнал гръб и просто това е била причината да се проваля. Искам, ако е възможно, да ви спестя тези грешки на вас, въпреки че няма проблем да ви се случват. Въпросът е да се учите от тях и това е най-големият плюс на бригадата, че ви изправя пред ситуации, в които вие трябва да взимате собствени решения и да поемате отговорност за тях. И дори да бъркате или не, то вие може да научите уроците от тях и това да ви помогне много за бъдеще и най-малкото да израснете. Много се надявам аз и Любен днес да сме ви помогнали и да сме ви дали някаква стойност, която ще ви бъде полезна. Ако искате да си запазите час за разговор с нас и да се присъедините в нашата менторска програма, може да го направите от линка в описанието, като може да погледнете и нашия обучителен курс, както и да се присъедините в нашата безплатна School група. Може да се запишете за някои от нашите workshop-и. Още веднъж беше ми приятно и ще се видим в следващото видео. Чао!